Снощи приключи 27-то издание на европейския младежки поп-рок конкурс Сарандев Добрич 2018. По традиция, винаги след завършването на конкурсната програма, в студиото на медийна група Добруджа гостуват членове на журито. Радвам се, че с тази чест днес ни удостоиха Кърлагаш Абдикаримова от Казахстан. Да. И Николай Текелиев от България, от България, който е ветеран, винаги съм обявявала, защото той е в журито, откакто съществува този конкурс, преди да се казва Сарандев, преди изобщо да имаме тази наследственост, да, в конкурса. Благодаря ви, че дойдохте. Поздравления за Гран-при. Спасибо. Гран-при отново заминава за Казахстан. И този път го спечели Айдън Жумабаев. Да. Миналата година Гулнара Кошенова, затова казвам, отново ще пътува за Казахстан. Ники, как се стигна до това решение, преди да дадем възможност на гостенката ни? Ами много лесно всъщност. При такава голяма конкуренция стигнахте лесно. Да, много лесно. Обяснявам защо. Да, конкуренцията беше много голяма. Още повече ние не сме ограничени в това дали да е първа, втора или трета група. И освен това, ние не гледаме просто точките, защото този е събрал 100, този 200, другия 300. Не. Става въпрос за това, че във всяка група този, който заема евентуално първото място, би могъл да претендира за Гран-при. Само че тази година ситуацията тук беше следната. Много хубава първа група, много силна втора група и изключителна трета група. Аз бих дал няколко гран-прита в трета група. В първа и втора не бих дал гран-при. Това ме радва, мога да го обяснявам, защото според мен много силни добричлийки имаше в трета група. Точно така. Значи, трета група беше малка, но те бяха просто професионалисти. И единодушно ли беше мнението на журито? Абсолютно, за това, защото първо тук се открои по точки. Значи, там имаше известна разлика в точките, които той имаше пълен сбор, което вече е един от показателите, че всички в журито са го харесали много. Но беше безпрекословно, защото при него нямаше слабо място. Да. При него нямаше слабо място. Още повече много хубаво правим в журито, тъй като ето, примерно, госпожа Абдикаримова е от Казахстан. Има представител на Молдова, но молдовани също пеят. Има гърци, но гърци също пеят. Те не гласуват за своите. По регламент? Не по регламент, те не гласуват. Даже не е в регламента, просто по наше решение в годините. Етичен кодекс. Етичен кодекс. Добре. Те не гласуват. Взима се оценката на председателя. Да. А председателя, знаете, че е много обективен и там няма хърмър, както би казал той. Бих искала да разбера откъде идва тази сила от Казахстан. Нека да кажа на нашите слушатели и зрители, че госпожа Абдикаримова е директор на Обществен фонд Международен фестивал Госторгай, което е славей, степен славей, казахте. Да. Откъде идва силата на изпълнителите? Но дело в том, что этот конкурс Сарандев для нас очень интересен. Очень долгие годы мы ездим туда. Но второй раз только завоевываем гран-при. Но мы его заранее готовимся. Это делаем отбор. Где-то вот в феврале месяце, когда мы делаем на Славянский базар. Николай Текелев. А, пардон. Започваме с това, че фестивалът Сарандев е много престижен за нас. Винаги се подготвяме много отрано за него и правим специален подбор през февруари, когато правим подбора за фестивала Славянски базар в Витебск, правим подбор и за фестивала Сарандев. Да, в этом году принимали более 50 участников со всего Казахстана, и вот именно Айдын выиграл путевку поехать в Сарандев. През тази година участваха повече от 50 души от цял Казахстан и именно Айдын спечели правото да представи Казахстан на фестивала Сарандев. А професионален изпълнител ли е Айдын? Он студент.
третьего курса университета искусств в Астане, даже не в Алматы, он в Астане. Студент третий курс, университет по искусству в Астана. Това е, подчертавам, новата столица на Казахстан. Да. И он в республиканском занимал гран-при, тоже в нашем республиканском конкурсе Кенеса Дюсекеева. На големия конкурс с песни на Кенес Дюсекеев, един от великите техни композитори, да, малко пояснявам аз, той също завоева първо място. А какво се случи с Гулнара Кошенова? Беше ли стъпало нашия конкурс, Добричкия конкурс в нейното развитие? Що сейчас с Гулнара? Для Гулнара это было ступень, да, в ее развитии, конечно. Да? И для Айдена тоже это будет ступенька, потому что это у него тоже первый конкурс международный, который он вышел. За нея това беше едно стъпало, както и за него ще бъде много голямо, защото това е първият международен конкурс, пък, на който той се явява. При положение, че за втори път сте член на журито, как намирате нивото тази година на изпълнителите? Но не в втори раз, но не в първи раз сте член жури, как тебе кажется, уровен изпълнение? Вы знаете, каждый год по-разному. Я не могу сказать, здесь очень плохой уровень. Если был бы здесь плохой уровень, мы бы сюда не приезжали. Здесь есть на что учиться, потому что само по себе очень многие певцы именно из Болгарии, они очень сильные. Не мога да кажа, никога не бих могла да кажа, да речем, че нивото не е добро. Напротив, нивото е много високо. Ако нивото не беше добро, ние нямаше да идваме. А ние идваме, защото тук можем да научим много неща. Българските изпълнители обикновено са много силни. Гульнара Кошенова, которая в прошлом году тоже студенткой была, правда, Академии искусства в Алматы, гран-при, которую завоевала, сейчас у нас и первое место взяла и едет снова на международный конкурс уже в Латвию. Да, это Гульнара Кошенова, която миналата година взе гран-при. Тя също беше студентка, само че в Академията по искусствата в Алматы. И тя също завоюва първо място на голям национален конкурс, републикански, а сега пътува пък на конкурс в Латвия. Нека да разберем сега мнението и на Николай Текелев, като член на журито от толкова години, журналист, човек, който подсигурява, така да се каже, пазара в славянски пазар в Русия, певческия пазар. Наистина мога да правя вече много сравнения. Одеве говорихме, че нямаме време да остареем. Това е така. Само малко се променяме. Но като се връщам назад, наистина имам. Имам с какво да сравнявам. Не само в България, а и по света. Аз смятам, че всяка година фестивалът е на конкурса Сарандев е на високо ниво. Не мога вече да казвам... Той е на по-високо ниво от миналата година. Няма такова нещо. В годините се убедих, че какво значи днес по-високо от миналата година. Или като когато казваме, ами какво ново има тази година? Ами нови са певците. Това малко ли е? Тоест фестивалът, конкурса е на много високо ниво, както всяка година. И това високо ниво се определя именно от участниците. Част от тях, повечето от нас знаем, защото те ходят по доста конкурси, част от тях са нови и ни изненадват. Изненадват с качество. Това, което мога тази година да отбележа, поздравявам организаторите с това, че малко ограничиха броя на участниците за сметка на наистина повишаване на качеството. Ние практически, ето и господин Агасян, председател на журито. Добре дошъл да кажем на Хайгашот Агасян, председател на журито за поредна година. Общо взето вече навлязохме в дълбоките дебри на обсъждането. Николай Текелев защити гран-при, но да чуем и вашето мнение. Безапелационно гран-при. Не защото ние сме го избрали, просто залата толкова екзалтирано аплодира този млад изпълнител, страхотен чаровник, сладур. Просто присъствие, радост да го видиш на сцената. Той е роден артист. Нямам думи. Не бяха да ли ощетени в трета възрастова група останалите изпълнители? Те също сякаш заслужаваха. Какво значи гран-при? Ощетени? Ами, това, значи има добри, по-добри, най-добри.
Тук няма кантар, нали, не ги мерим, но има естетически критерии, по които сме максимално обективни. Господин Агасян, нали знаете, като шовинисти, все ни се иска гран-при веднъж да остане и в Добрич, ами, в България. Ами, много си е било. Ами, много отдавна. Ами, хванете я за гушата, госпожа Абдикаримова, защото миналата година нейното момиче, с което дойде, беше на такава висота, че просто ние се просълзихме. Това е истината. Пред истината не можеш да го... Ще ми се да откроите и други имена, освен Айдан Жумабаев. Не само в трета. Знаем кои са наградените, качени са на интернет страницата на медийната група. Репортаж подготвя Стефан Калев, който ще бъде пуснат в следобедните часове. Да. Ами, кажете много ни... високо за мен е също, много ми хареса това момиче, което е от Молдова, Виктория. Тя се явила и на някакъв български телевизионен формат, не мога да кажа. За първи път я чувам. Блестяща фраза, финес, присъствие. Може би песента, из която се яви, не беше толкова сложна и конкурентна. Много красива песен на моя колега Красимир Гилмезов, но нямаше тези възможности, самата песен да даде възможност да покаже как. Прекрасна изпълнителка. Също от Добрич, това момиче, което много харесах, Жана Стефанова, изключително присъствие на сцената, много добре защитено. Просто трябва да се горде. За трета година. Да, прекрасно изпълнение. Има ето от Ани Ненова от Троян. Много битката беше страхотна в тази група. Аз споделих с колегите ви, че ми се стори слаба първа група тази година. Вашето мнение? Има няколко компонента, по които ние ги наблюдаваме. Нали? Едното е, разбира се, интонация, чистото изпълнение, сценично присъствие, дикция, артистичност. Всичко това събираме в една оценка. Но към оценката, вътре в самата оценка, влиза и репертуарната политика. Значи това... Тази година имаше много разнообразни песни. Стрелни са по-разнообразни или... Не, не за разнообразни. Просто една част от песните не са качествени. Разбирате ли? Да. Може да са на английски. Тук това мислене у нас, че английската песен е непременно качествена. Не е качествена. Абсолютно съм съгласна. 90% е некачествена. Имаме прекрасни български песни. Да. Прекрасни на други езици. Потърсете и вижте света на къде върви. Също, има песни, които са само с акомпанимент на пиано, което не дава възможност на изпълнителя да надгради емоционално песента, защото пианото свириш, да, наживо е едно, но да е на фонограма и ти върху това пиано да се мъчиш да надгради, не става. Да кажете по няколко думи като сравнение, защото вие, господин Агасян, ходите по най-различни конкурси в България. Да, канят ме тук таме, да. Ходя за моя чест, смисъл... На къде сме все още? Значи конкурса Сарандев е на особена висота. Защо? Защото където и да кажеш конкурса Сарандев, това значи качество и ниво. Не го казвам, защото сме сега пред радиото и си говорим. Това е ниво. Тук идват хора не случайни. Искам да кажа, на други конкурси, кой може да пее, кой явява се по-малки. Тук са вече по-осъзнати деца от 14 години нагоре. Почти случайности няма. Нието, да. И идват на сериозна битка. Така че ви прави чест като домакини, като организатори. Много високо ниво на организация. Всички са, между другото, доволни. Родители по улицата ме спират, казват, много хубав конкурс. Но да, вярвайте ми. Дано да го съхраним. Аз бих искал само да допълня към това. Тя и госпожа Абдикаримова вчера сподели, че не само в Казахстан, да речем и на един славянски базар в Витебски или по други фестивали, т.е. така да кажем в групата на фестивалите, фестивалното движение в света, да кажа така. Конкурсът Сарандев е много известен и много популярен. Да. Това, че тук не идват по 20 страни,
То не е заради неизвестност и непопулярност. Просто това са, ако щете, чисто финансови проблеми или период, който не винаги за все удобни. Бихме могли поне романците да привлечем в Троя. Това, да, верно. Хубаво е. Хубаво е. Да, хубаво е, защото на една ръка разстояние. Именно. Ето тях бихме би могла да... Но... Липсват ни съседите. Аз давам пример следния. Защо, както Хайгашот сега каза, защо идват тук децата и при това идват толкова, не само деца, разбира се, младите хора, и идват толкова подготвени. Кое ги привлича? Привлича ги качеството, традицията. Казвам го защо? Затова, защото един конкурс ги привлича с това, че дава стипендии. Друг конкурс не знам какво дава. Трети, т.е. има такива хватки. Да, тук знаем, че има известни финансови награди като стимул, но те са толкова малки, че едва ли децата за това са дошли. Това е основното. Нали? Те не са дошли за това. Това е... Те идват заради качеството, което, заради името, което се извоювал конкурс. Да, я хочу потвърдить это, потому что очень много конкурсов в България, но чтобы именно качество, вот была хорошая борьба, вот это соревнование было очень достойно, это вот одно из этих и не является Сарандев, поэтому мы сюда стараемся приезжать. Още едно подтверждение, както казва госпожа Абдикаримова, в България има много конкурси и фестивали, но тук има качество, високо качество. Добре, аз ви благодаря безкрайно. Поздравления още веднъж за Казахстан и пожелания до година да има гран-при за Добрич и България. Вижте, ако Казахстан обещае, че няма да води толкова силно. Последно да кажа, че по други конкурси, когато чуеш някое дете и се коментира и се каже, че от Добрич, това го казвам съвсем сериозно. Да, това да. Прекрасни деца, там има школа, там се работи. Това са думите, които чувам. Школата на Елена Карабельова, школата на училището по изкуствата. И еще, знаете, очень хорошая организация тоже зависит. Очень хорошая организация, очень добрая, знаете, очень спокойно. Здесь никаких вот нету суеты и там все. Это тоже многое значит. Благодарим и на организаторите, на членовете на журито и да се надяваме да се видим на 28-то издание. Живот и здраве, пак да сме заедно. Благодарим. Благодарим.